Уважаеми господин министър на отбраната, уважаеми господин кмет, уважаеми народни представители, представители на България в Европейския парламент, уважаеми областни управители, кметове, ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, днес по традиция сме се събрали на това символично за комунистическите репресии място, за да почетем мъчениците на тоталитарния комунистически режим. Това красиво, обсадено от водите на Дунава, парче земя, се превърна в гробница на български интелектуален и духовен елит, дръзнал да се противопостави на комунистическата власт. Място на унижение, страдания и насилствена смърт, причинени от една система, която посегна на свободата и достоинството на собствения си народ. Следите от робския труд, наказанията, зверствата, извършвани на острова, вече бледнеят. Смъртните актове на загиналите липсват. Телата им никога не са били връщани на близките, а погребвани анонимно на Дунавския бряг. Това е паралелен свят на мълчанието и на укриването на една срамна истина, тази за мракобесията на комунизма. След краха на режима през 1989 година, оцелелите бивши в кавички хора не търсеха мъст. За разлика от своите мъчители, те искаха само да се изрече истината на глас, да се разкаже историята на техните страдания, така че този престъпен режим никога да не се повтаря. Малцината оцелели искаха да припомнят за хилядите невинни човешки жертви, животи, отнети насилствено от майки, съпруги и деца, и то на този зловещо красив остров. Този неизслушан разказ липсва вече четвърт век, а така желаният катарзис не просто се отложи, той не се случи. Престъпленията на комунизма не бяха заклеймени, нито наказани по подобаващ начин, а българите, които на гърба си изпитаха репресиите на режима, не получиха справедливост. Напротив, днес тоталитарният режим е нормализиран, истината удобно и успешно подменена. Година след година, ние с вас все по-ясно си даваме сметка, че за разлика от всички други източноевропейски народи, у нас бе разгърнат грандиозен по своя мащаб план, изцяло манипулативен, българите да бъдат лишени от памет за комунизма. Този подмолен сценарий за замитане и подмяна на историческата истина продължава да се развива със страшна сила и до днес. Истинските българи, оцелели от страшните лагери и затвори, онези, които се отказаха от собствения си живот, но не и от собствените принципи, един по един си отиват от този свят, уморени, тъжни и забравени. Не можем да продължаваме да търсим пристан в удобното бездействие и оправданието, че такова било времето. Не трябва безучастно да гледаме как историческата подмяна шества по медиите и учебниците. Време е да разровим праха на миналото, за да потърсим истината. Докато костите на десетките хиляди жертви гният под краката ни, наш дълг е да говорим, да споделяме, да разказваме за жертвите на комунизма и истината за нашето комунистическо минало. Да полеем гробовете, както ни призовава стихотворението на затворника-лагерист Васил Зафиров, и да отдадем нужното уважение на героите. Да позволим на децата си да научат собствената си история в нейните най-славни, но и най-срамни моменти. Да изградим мемориал на жертвите на комунизма тук, на мястото на лагера край Белене. Да създадем музей
на българския 20 век и да завършим дебата за най-новата ни история след Втората световна война по един достоен начин. Защото трябва да сме наясно, битката за истината на миналото те първа трябва да се води. С нови учебници, с нови музеи и с отдаване на почет на жертвите на червения терор. Така както днес сме се събрали тук, на този красив, но страховит остров, за да си спомним за мъчениците, угаснали в лагера при Белене. Повече от четвърт век след 1989 година трябва ясно да заявим, само на базата на обективната истина, а не чрез исторически манипулации, можем да постигнем национално помирение и единение. Това е единственият път към една България на демокрацията, на правата на човека, на свободата, на безкомпромисната истина, на правото на достоен живот. За тази България жертвите на комунистическия режим дадоха живота си. Скъпи приятели, за първи път тук стъпва крака на български гвардейци. Един от символите на българската държавност, но и символ на заслужена почет и уважение към загиналите. Нека сведем глава пред мъчениците и си обещаем, че ще продължим битката за историческата истина до край. За да знаят младите, да знаят и да помнят. Защото истината обединява, манипулациите разделят. А днес българското общество силно желае да погледне и тръгне напред. Това е възможно само, когато стъпим на здравите основи на единението и помирението, на здравите основи на обективната истина. Поклон пред мъчениците и жертвите на комунистическите репресии. Давам думата на отец Павло Кортези, представител на фондация Остров Белене. Скъпи приятели, благодаря на всеки един от вас, че сте днес тук за нас, с нас, за да ви споменем заедно невинните жертви на всички тоталитарни режими, които напоиха с кръвта и сълзите си Европа и света през целия 20 век. Както със сигурност сте забелязали, в програмата днес беше предвидено да поставим първия камък на парк мемориала, който да ви споменава всички тези горе споменати мъченици. Обаче днес няма да направи никаква първа копка. Защо? Защото няма нужда от това. Това възвишено място е вече парк мемориал. Разбира се, от 26 години е парк мемориал. Разбира се, малко по-български, с много трева, която чака да бъде окосена, с един незавършен паметник, с неравен път, с все още малко посетители. И въпреки всичко това, това лобно място е вече парк мемориал. Благодаря сърдечно преди всичко на репресираните и на техните асоциации, които идват като поклонници тук вече 27 години. Те никога не забравиха петия на Голгота и с тази тяхна вярност ни засвидетелстваха, че тук е възможно да се зреснем, за да си спомним, за да възпоминаваме, за да се помолим, за да възпеем свободата. Благодаря също и на всички приятели, които през последните две години помогнаха да направим по-красиво, по-чисто, по-позестаемо дори през цялата година това място. Тъй като нашите единствени ресурси до този момент са ръцете ни, защото сме без пари, поздравявам сърдечно и по особен начин доброволците от Белене и от цялата България. Както
както и 70-те италиански ученика, които дойдоха тук мината година, за да почистят. Благодаря специално на нашия приятел господин Христо Христов и на Веселин Байчев за тези две перманентни мостри, тази нова с портрети на Петър Байчев и другата от мината година за паметта за лагер Белене. Които обогатяват това място на паметта. В последните месеци придружава